Това упражнение ще ти помогне да караш ски без да те болят коленете. Изобщо не съм специалист в карането на ски, но знам, че мобилността в тазобедрените стави е от изключително голяма важност в този спорт. И ако не можеш да движиш добре тазобедрените си стави, може да те заболят коленете. И това като го комбинираме с факта, че много хора имат нестабилни тазобедрени стави, при които липсва и ротация, нищо чудно, че после има болки някъде по веригата в долната част на тялото. А с това упражнение значително ще подобриш стабилността на тазобедрената си става и начина, по който тя се върти. Заставаш с единия крак напред, другият назад във въздуха. Буташ дупето максимално назад, докато държиш дълъг гръбнак. Тежиш на средата на предното стъпало, без да натискаш силно с пръстите надолу. Хващаш се за нещо пред теб, просто за баланс. И започваш да въртиш таза първо нагоре към тавана и след това надолу към пода. Предното коляно трябва да бъде леко сгънато, така че да бъде горе-долу над нивото на средата на предното ти стъпало. И едно от най-важните неща е да държиш предното коляно напълно фиксирано. Не трябва да мърда нито милиметър напред-назад или настрани. А ако ти е много лесно със собствено тегло, можеш да добавиш дъмбел или подувка, както показвам. И ако постоянно тренираш с болки или контузии, коментирай отдолу компас и ще ти изпратя един бърз тест, чрез който да установиш дали това е временен дискомфорт или е модел в движението на тялото ти, който може да доведе до по-задълбочени болки и травми.